Парламентът не събра кворум за началото на извънредното заседание, на което депутатите трябваше да обсъдят ветото на президента Румен Радев върху промените в закона за енергетиката. Скандал в парламента заради машинното гласуване и обвинение към заместник министъра на електронното управление Михаил Стойнов в кражба на кодовете на машините за гласуване. Обвиненията се базират на доклад от ДАНС. От Продължаваме промяната Демократична България излязоха с първи коментар по повод скандала около машинния вод. ГЕРБ губят изборите в София и в други големи общини и заедно с ДПС измислиха тази фалшива новина. Не се поддавайте, заявиха от коалицията. Последния ден на предизборната кампания настъпи. В деня за размисъл, агитацията и социологическите проучвания са забранени до 20 часа на 29 октомври, когато официално приключва изборния ден. Има подадени близо 1100 сигнала за изборни нарушения, като 635 от тях са свързани с купуване на гласове. Това обяви вътрешният министър Калин Стоянов. Работници от нефтената рафинерия Лукойл Нефтохим блокираха движението на кръговото кръстовище на излизане от Бургас в посока София. Причината за протеста е намерението за предсрочно прекратяване на дерогацията за преработване на руски петрол. Лидерите на страните от Европейския съюз обсъдиха влошаващата се хуманитарна ситуация в ивицата Газа. Те осъдиха терористичните нападения на Хамас срещу Израел и призоваха за възобновяване на мирния процес в Близкия изток. Четирима работници в ядрената централа Фукушима в Япония са пострадали, след като са били напръскани с вода, която съдържа радиоактивни материали. Други двама са били заразени с радиация по време на почистване на разлив.